رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Юхта Кирам, отворил съм Коран и Керим на една от най-великите сурета, въпреки че всички сурета в Коран и Керим са велики. Но има една, която ние отделяме повече внимание. Така сме си втълпили, че като я учиме за умрелите, тя ще е от голяма полза за умрелите. Сура Ясин. Има много слаб хадис, вика улемите долича е лъжлив, демек измислен от хора, такива като нас. Четете Ясин за вашите умрели. Но аз пак казвам, това е много слаб, дори лъжлив хадис, измислен. Но сурата си е на место, всичко е точно и щом я четеме ние, значи има нещо велико в нея. Значи четеме я, когато, например, има дуа за умрел, четеме сура Ясин, да послуша хората. Човек иска да влезе в дома, четеме сура Ясин. На средата също на Коран и Керим. Некои да казват, това е сърцето на Корана, сура Ясин. Наистина велики аети, но съм избрал една част от тех 3-4 аета за тая вечер, да чуеме какво иска да ни каже Аллах Азза ва Джал за нещо, което е много важно в живота на мюсюлманина. Често човек, като се бърка измежду мюсюлманите, вижда, че много от тех за техните незгоди и бели обичаят да обвинява и Аллах Азза ва Джал. Ами така Аллах Та'аля е писал, ами съдбата е така, ами съдбата е написала онова, съдбата и ние сме някакви компютри, всичко ни е вкарано, нищо не може да промениме. Щом пише в съдбата, че ти си алкохолик, трябва да пиеш само ракия, никаква вода. Така ли? Не е така, разбира се. Ако искаш да дойдеш тук, ако искаш да идеш в кръчмата, някой те е накарал със сила тук да дойдеш. Не. Някой да ги е откарал в кръчмата със сила. Не. Значи те има свободна воля. Но по-лесно, като кажеш, отже, ми Аллах така е писал. Затова искам да чуем какво Аллах е написал в нашата книга. И защо ние се правиме на ударен и не искаме да чуем това, което иска да ни каже Аллах Азза ва Джал. Толкова ясно, че като питаш човек, добре, ти разбрали го този аят? Викай ми, разбрали. Тогава, каква ти е ползата, като си разбрал това, което иска да ти каже Аллах Азза ва Джал? Аллах Та'аля винаги, когато създава нещо, решава да го изпита. Така е с мелайкетата, така е с джиновете, така е с хората, с всичко, което е създал. Но последното създание, което създава Аллах Азза ва Джал, това е човек. Аллах Та'аля създава мелайкетата и всичките правят само ибадет. След това създава джиновете, шайтаните, които всички правят само ибадет. И Аллах Та'аля решава да ги изпита. Ние си мислим, че живеем на дунята без да не изпита Аллах Азза ва Джал. Но Аллах Та'аля създава Адем алейхиссалам, създание, което не съвпада нито на мелайкетата, нито на джиновете, нито на хора. Ново създание. Когато го създава Аллах Азза ва Джал, Адем алейхиссалам извиква всички и мелайкета, и джинове, и шейтани и казва, сега всички падайте на седжде долу на кой? На Адем алейхиссалам. Не на Аллах Та'аля. Ако на Аллах Та'аля няма кой да умува. Но да паднеш на седжде на нещо, което гледаш Аллах Та'аля как го създава от кал, мелайкетата знаем, че те няма грех. При тях и да иска да направи нещо харам, непослушание, няма как да стане. Всички моментално на седжде. Джиновете, всичко на седжде. Остава нашия приятел шейтана. Ще падне ли на седжде? Не. Защо? Това е въпросът. И когато тръгнеш по шейтана и ти става същия като него, вкарваш акъл, много логика търси. Ми защо па така? Ми защо па се кланям, сега съм на 12 години? От я се кланям. Като стане на 70, вика, лоджи, ми се кланям, аз вече отида до дунята. На 20 зле, на 70 зле. И кога ще се кланяш? Защото мислиш като шейтана. Аллах Та'аля казва всички на седжде. Той казва, как ще падна на седжде нещо, което е от кал и мръсно? Никога няма да падна. Не е проблема в Адем алейхиссалам, че е от кал. Проблема е кой ти заповедва.
Аллах Аззе ва Джал. А когато Аллах ти нареди, ти не трябва да умуваш, така ли е? Но когато вкараш логика дуньовска, земна тук за живота, за какво? Аллах Таля му нещо казва, няма да падна. Защо го пита Аллах Таля? Ами аз съм по-силен от него, аз съм от огън. Където мина аз, то от песек от кал, как ще му падне? Няма да падне. И схвана, виж какво нещо от човека. Аллах Аззе ва Джал от този момент проклина го до каямецкия ден. Шайтаните не умирая, само се размножавая, до каямецкия ден няма смърт при тях. Това е искал шайтана, когато го проклина Аллах Таля. Всички вие знаете, още от сутрин като ставаш, какво викате? Аузу биллахи мине шейтан, няма рахим, викаме раджим. Раджим е от специална форма в арабски от мерджум, демек метруд мин рахметиллах, отдалечен от рахмета на Аллах. Никога няма да има възможност да се върне при рахмета на Аллах. Това означава проклет. Когато Аллах Таля проклина нещо, там никога няма вече милост. Така ли е? Казва Расулуллах салаллаху та'аля алейхи ва саллям, проклет е той, който пие ракия, и който я продава, и който я носи, и който 10 групи. Да, ама синът ти продава ракия в селото. Оджа, той е хадис, сигурно е слаб. Що, защото синът продава ракия и кога проклет, никога няма връщане в рахмета на Аллах, няма дженнет. Така ли е? И сега изведнъж ли, ако се ходжа, кланяш се в джамията, минаваш по кръча, гледаш го в кръчмата, седи. Хусейн бе, какво правиш там? Нищо бе, аз си пия само лимонада. Това ми го вика много от вас. Там не е за теб, бе, човек. Това место е проклето. Там няма мелайки, там само шайтани. И като обхване наказание, обхваща всички, които са вътре. Това, че пиеш, не пиеш, какво правиш там? От и пиянте не дойде днес, къде тук да слушай. Тук много по-достойни и по-хайрлият. Слушай за Аллах да те видя. Ама ние сме способни, защото синът ти е там, приятелът ти е там и идеш при тях, я пия само лимонада. Всеки ден викам еузу билляхи мине шейтани раджим. Я Раби, предпазвай ме от проклетия шейтани. Всички ние го знаем, така ли? Дори и тия в кръчмата, като идеш, ще вика еузу билляхи мине шейтани раджим. Добре, де къде ни е акъл? Ако един човек има акъл, Аллах Таля казва, аз го проклех явно. Всички знаете, това е проклето създание. Никога не дай да вървите по него. Кой е по-лесно да слушаш? Аллах или шейтана? Като гледам на практика, шейтана е по-лесно. Въпреки, че той не води на най-тежките места. Така ли е? Така те прави да се изложиш не само пред Аллах, а пред всички, които са около тебе. Влизаш в кръчмата на 2 крака, излизаш на колко? Я на 4, я като змия. Така ли е? Аллах Таля да го. Аз това не мога го разбера. Аллах Таля дал красота на жена. Всичко и си е дал. И очи, и тяло, и всичко. И изведнъж хваля за братката, сваля всичко и всичко го показва на шейтана да може да го види. Така ли е? Ако не вервате, сега ще дойде Майя Битурен и ще да видите какво става. Чудеси! Защо? Нали верваме в Аллах? Аллах Таля в тая сура казва аузу билляхи мине шейтани раджим. Алам ахад илейкум, я бени Адем. Ей, синове на Адем, аз не ви ли разясних? Васиет, завещание директно в Корана. Ей, синове на Адем, ля та'буду шейтан, никога не дей да правите ибадет на шейтана. Сега някой от вас ще каже, никой не се молиме на шейтана. Всички света питка се молиме само на Аллах. Ако си на Аллах, си на седжде. Щом забравиш седждето, правиш ибадет на шейтана. Искаш, не искаш. Затова много ме дразни, когато някои мусулмани ходжи в кавички улеми, иска да ми докаже, че има хубав бидат и лош бидат. Хубав бидат
Измисля, ама то може, ама от тук, а там не е нещо лошо, бе, човек. Расулуллах салалаху алейхи всичко ни е разяснил. Нищо няма оставено на нашите големи акълита ние да го разясниме на хората. Не. Всичко е разяснено от Расулуллах салалаху алейхи. И има правило, когато извършваш бидат, винаги махаш хадис от хадисите на Расулуллах салалаху алейхи. Винаги. И сега изведнъж вика, ама има си хубав бидат, като иската. Хубаво бе, човек, дам 700 лева на Хусейн Ходжа, а той ако иска си ги сложи в левия джоб, ако иска в десния джоб. Важно е да ми прости и да ми вкара в джанет. Кой съм аз ти прости, бе, човек? То няма логика. То няма логика. За 700 лева, тук в нашия район, в край ще са малко по-модерни, 1200. В Северна България са само 200, 150, там са по-беднички. Ще влезе за 100 лева. И то краля на Саудитска Арабия даде 10 милиарда да влезе в дженнет. Ма не става. Чека Обама на летището, рука се езан за Икиндия, изости Обама и отида да се клани. Обама чека 20 минути, 30 минути пред летището, някой го посрещне, седи с военните там и чека. Ки чека, когато имаш иман. Той да не е по-важен. Така е, но като гледаме на практика, гледаме колко неща са по-важни от Аллах. За хората, които са тук днес. Заради работата, заради дунята, заради проблеми в семейството. Клане. Пример ще ви дам. Когато падна комунизма 90-та, колко хиляди имаше в джамията. Цяло село беше, така ли? На смени се кланяме. Взеха си билетче, тикет за дженнета, покланяха се 2 месеца, година, 2. Взеха билет, место на първи ред в дженнета вече не се кланя. Кой ще излъжеш, бе, човек? Аллах азза ва джал? Не става. 5 пъти ще се кланяш цял живот, ако искаш дженнет. Лошото е, че Аллах Та'аля казва, синове на Адем, всички ние. Не ви ли разяснено, че той е шейтанин? Е ясен ваш враг. Казва Аллах Та'аля след това, ля та'буду шейтан. Никога не дай да му правите ибадет. Защо? Иннеху лакум адувун мубин. Защото той ви е ясен враг. И субхана, всички ние знаем, че той не е ясен враг. Всички. Аллах Та'аля ни го е разяснил. И въпреки проклятието, въпреки всичко, пак большинството от нас избира я него. Когато го проклина, Аллах Та'аля казва, я Рабби. Шейтана казва, я Рабби. Знае, че Аллах го е създал, няма друг. Казва, я Рабби, ти си моят създател. Остави мен и моето потекло до каяметския ден. Ще ги заблуждавам всичките. Ще идвам и отгоре, и отдолу, и отстрани, от всекъде. И ще ги заблуждавам и повечето от тях няма да се моля на теб. Освен от твоите раби, и казва, от твоите раби има само искрени раби. От твоите създания има искрени, там не мога да им преча, няма да ги заблудя. Но проблемът е, че това е много малко. От твоите раби има искрени. Сега ако река всички, алхамдулилlah, тук сме искрени. Но ако минеме на скенера пред Аллах азза ва джал, бая ще отпаднеме. За времето на Расулуллах салалаху алейхи ва салям, пейгамберин пред теб прави муджизета, чудеса. Гледаш го. Гледаш с очите си. Цяла войска от 5000 яде от тенджера и пак остава храната вътре. Ако при нас ще свържи за секунди. Но там всички ядат, остава на Джабир и я връща на жена му да яде на битката на Ахзаб. Гледа. И Расулуллах салалаху алейхи ва салям извиква Хузейфе ибн Яман. Им казва, я Хузейфе, тоя, и тоя, и тоя, и тоя, и тоя, по имена. Всичките не са верващи. Всички са дволичници. Това, че се кланя в джамията, те са кефири. На първия сам са. За времето на Расулуллах салалаху алейхи ва салям. По-късно Хузейфе казва,
Уплаших се, като ми ги спомена Расулуллах салалаху та'аля алейхи ва салям. Щото ако умрея всички двуличници в Медина, валлахи ще напълня улиците на Медина, не може да излеземе до джамията. Това е за времето на Расулуллах салалаху та'аля салям. Какво става днеска? Аллах да ни помага. Идва сахабин и се оплаква, тича по улицата, плаче, трябва да не е двуличник. Двуличието е най-големия проблем, не знаеш къв си. Тук си в джамията, машала, на първия саф, Хусейн Ходжа, изведнъж гледаш по новините в София, отива да дава интервю, Хусейн, гледаш Иван Грозданов. Бре, как така това наш Хусейн? От е Иван. Защото е такъв там. Ходжа, ма той името не е проблем. Добре, да не се кланеш не е проблем, в Рамазане си ядеш и пиеш не е проблем, жените ни разгонят. Добре, къде ни ислям? Какво остана от ислям? Това махнем, много махнем, това махнем, но и едно и страна удръва и там за нищо не става. Плаче сахабин, среща Абу Бакр им казва, Абу Бакр, аз съм двуличник. И как разбра, бе, човек? Вика ми, като седна пред Расулуллах, като ни завъзува за дженем, плак. Като завъзува за дженнет, умирам от желание да умра да вляза в дженнет. И като си ида дома, заиграм се с жената, с децата и забрави за това, което говори с селям. Аз съм двуличник. Пред Расулуллах плака по дома, пусне кабелната, почне да игра шах, карти с то, с они и забравя, че има дженет и дженем. Така ли? Вика Абу Бакр, който зарадван след, вика то тогава и аз съм двуличник. И аз съм също. Отива я при Расулуллах салалаху да си го пита. Кая Расулуллах, плачеме, че сме двулични. Вика, защо? Как разбрате вие път, че сте двуличници? Като Абу Бакр, знаем кой е Абу Бакр. Как разбра? Вика, я Расулуллах, пред тебе плачеме, приемаме, като иде дома за ангажиране семейството и забравим това, което ни говориш. Вижте, го казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Ако наистина е така, както казвате, ако наистина е така, мелайкетата ще слиза и отгоре от небесата и ще ви дава салям по улиците. Ако наистина сте така, в джамията, като туете за дженем и вестра от него и плачете, да. Проблемът е, че днес има съмнение, дали има дженем въобще. Това е проблема на мусулманите. Изобщо, не говоря за тебе и за тебе, изобщо мусулманите в района. Защото ако верваш, че има дженем и утре ще те гори Аллах Та'аля, ще спиш сега по кръчмите, ще седиш там по улиците и няма да се кланеш, няма как да стане. След това казва Аллах Азза ва Джал: وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Ще използвам по-малкото столче. Казва Аллах Азза ва Джал: وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Сега като заговор измежду вас, Ходжи, аз си направи за страховка, 160 лева, шейтан не се доближава до мен. Така ли? Както се застраховал колата, така се застраховал и него. Добре, какво правиш в кръчмата ти там? Не, аз си знам имана. Така ли? Гледаш го на харам там, на каурската сватба, седнал и той. Какво правиш там, бе, човек? Човек, аз си знам имана, шейтан, например, не се доближава. Така ли? В Якурда си мислеха също така, че няма се доближи шейтана до тях. Така ли? Колко умрех? Аллах да пази. Гледаш по новините, 5 човека умирая след свинска сватба. Да те е гнус да го речеш. Кой е умрял? Вайдин еди кой си, Мустафа еди кой си. Някой вика му, тия са цигани. Каквито иска да са. Как ще застанеш пред Аллаха Азза ва Джал? Аз това не мога да си го разбера. Както и да го мислиш. Аллах Та'аля да пази, Аллах да те разкрие, както ги найдехте тук в гаража. Ако си ти, който правиш същия харам, да не мислиш, Аллах няма те разкрие. Те ги разкри на дунята. Тебе още по-лошо Аллах ще разкри на Каямецкия ден. Тук разкрил пред 1000-2000 на света петка. Ами пред 30 милиарда народ да те разкрие Аллах на Каямецкия ден. Вижте го, той е прелюбодеец, той е крадец, той е лъжец, той е кафир. Аллах Та'аля да ни помага. Затова казва Аллах Азза ва Джал: وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Никой вие нямате гаранция от шейтана.
Защо? Защото той заблуди хиляди умети преди вас. Представете си, Муса алейхи селям живее с най-големия враг на Аллах, с фараон. Застава до морето, тук. Фараона идва отзад. И Аллах Таля му спуска вахи да удари с тегата морето, ще се разцепи и ще мине я всички. Така ли? Всички го знаем. Не само, че Аллах Таля разцепва, пътеката отдолу е суха, да не си нацапа я отдолу обувките. Всичките минава я оттам. И Аллах Таля унищожава кефирите. Ти го гледаш как ги унищожава Аллах Таля твоя враг и как те спасява. Гледаш, че вълните са до очите ти. Минаваш, но няма да те удариш, защото си мусулманин. Излиза я оттам. И какво става? Аллах Таля казва на Муса алейхи селям да иде за 40 дена на планината Синай да му спусне Теорат. И когато се връща долу, заварва всичките ти да са минали на седжде на златен бик и му прави ибадет. Тие са си го направили. Възможно ли е? Не може да ти влезе в главата. Вчера мина през морето, бе, човек, къде си тръгнал? И изведнъж Муса алейхи селям гледа всички паднали на седжде, огромен бик с рогове, както казва Аллах Таля, и всички се моля на него. Що се молите на него? Ми гледаме, че всички други се моля на крави и ние се например по бик. Така ли? Това сме ние хората. Аллах Таля говори едни неща, ние си правиме каквото си искаме. Така ли? Вика една жена в год се дал, че е ходила на врачка. Я отидох в краище да ми пише Миджо Исмаил лоджата. Той не е лоджи, бе, човек. Къв лоджи човек, който не се клани? Да сте го видали вие в джамията? Никой не го е видял. Къв лоджи е? Отишел да я гледа на Коран. И какво ти каза? Вика, отидо и ми врачува. Викам, Аллах да пази. Жено, какво правиш там? Ама аз съм си мусулманка. Викам, за мен не си мусулманка. И за Аллах не си мусулманка, и за Расулуллах пак не си мусулманка. Защо? Показва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Мен ета кахинен ау аррафен, който дойде на врачка и му гледа и му предсказва бъдещето. Фасаддакаху бима якул. И повярва на това, което върши, за да идеш там, не му верваш ли? Ама аз не му верувам. Факад кефара бима унзиля ля Мухаммед. Той е кафир в това, което е неспослано на Мухаммед. Демек кафир в Коран и Керим. Когато не вярваш в Корана, ти не вярваш в Аллах азза ва джалля. Това иска да ни каже Аллах Таля. Нямате гаранция никой. Шайтана ще ве заблуди, стига да иска. Освен уния, които са искрени раби. Там няма. Сега проблема е къде не е искреността. Дали наистина сме искрени за Аллах азза ва джалля? Дали наистина всичко го правиш за Аллах Таля? Омер радиаллаху таляну тръгва към джамията. Шайтан натръгнал, оттам се срещне с мен. Като вижда Омер, шайтан набега. Сега как е при нас? Идва шайтан, фащаме се за ръчички, хоп, троп на музиката. Хоп, троп в кръчмата. Така ли? Проблема е, че като тръгнеш с шайтана, ти си мислиш, че си голяма работа. Що? Шайтанът така е помислил първоначално. Той си е помислил, че е нещо много велико. Какво като от огън, джайнемски огън няма да го изгори. Си мислиме, че като сме от песък, няма да сгниеме в гробовете, така ли? Идете ги отворете да видите. Нищо няма от тях. Какво като са от песък? Така и шайтана. Не да го изгори джайнем, няма да остане нищо от него. Казва Аллах азза ва джалля: وَأَنْ يَعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. Правете само на мене и бъдете. Това е правилният път. Пътя на Аллах азза ва джалля. Само това е истината. Но проблема, че изкривиш на главата, тръгваш с шайтан. И след това казва Аллах Та'аля: وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Вие нямате гаранция. Може да заблуди както си иска, който от вас. Особено когато не сме искрени. Какво казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям за тези, които си мислят, че шайтан не ги доближава? Във всеко сърце, във всеко човешко сърце има место, което Аллах е отредил за шайтана. И от тебе зависи дали ще го изкараш.
освен от сърцето на нашия пейгамбер Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Още когато е при втората му майка, която го боса Халима Саадия в племето Са, идва Джебраил алейхи салям, хваща го, изважда му, разрезва му гърдите, изважда му сърцето, изчиства го точно от този засирек, местото за шейтана, почиства го с земзем и втората операция, когато тръгва за Исра и Миарадж, втората операция. Шейтана не може да се настани. Но при нас, де да беше само тук, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, може да се движи в човешкото тяло, както се движи кръвта. Така ли е? Така е. Когато влезе шейтана в човешкото тяло, вие най-добре го знаете в джамията. Когато влезе шейтана, бие ли се вътре? Удря ли се? Псува ли се? Вътре в джамията. На сабах. Има го. Виж ко нещо е. И поглеждаш, когато шейтана, защото от огън, човек започва да се изчервява. Така ли? Изчервява се, става грозен. Що? Като шейтана. Врита кипи. И започва да говори неща. После ми вика, валлахи биллахи, не е верно. Шейтана какво вика? Същите думи. Същото, валлахи биллахи, не е верно. И как ще е верно? Като го докара човек до най-ниската степен, казва, я Рабби, чувай ме от него. Като докара шейтана до пълно безверие, казва, я Рабби, чувай ме от него. Представете ли си? И ние си имаме гаранция, нещо, голяма работа. Изоставяме намаз, изоставяме джума, изоставяме Рамазан, голем ден, И какво става? Който с Аллах азза ва джал, Аллах таля никога няма да го изостави. Шейтан няма да се доближи до теб. Какво казва Аллах азза ва джал? Афалам такуну таакилун. Ей, мусулмани, кога ще покажете, че имате акъл в главите? Аз ви казвам, това е шейтан. Проклел съм го. Винаги ще ви заблуждава и който тръгне по него, директно за джехенем. Казвате, нямате ли акъл да размислите? И сега като се размисли, шванал, наистина нямаме акъл. В много от нещата. Казва Аллах азза ва джал, ако не чуеме тия думички, така ги чуваме ясно. Шейтана това, шейтана ясен, чуваме го ясно ние. Така ли? Казва Аллах таля, утре заставаме пред Аллах таля. Хусейн, оти не си се хванял. Я Рабби, маас, хазихи джехеннам, еллети. Казва Аллах таля, ето ти джехеннам. Ти не чули за шейтана? Нима не си разбрал, че съм го проклел? Нима ще има човек, ще каже, я Рабби, аз не съм чул такива думи. Всички, които дори ги няма тук, ти знаят какво е шейтана. И това казва Аллах таля, на каяметския ден, като дойдете пред мен, ще ви кажа, хазихи джехеннаму лати кунтум туадун. Ето ви джехенема, който аз ви бе обещал, обаче вие си мислите, че няма да го видите. Ето го пред вас. Нещо страшно е. Представете си, на Махшар няма планина, няма езеро, няма долина. Нищо. Тепсия равна. Слънцето до главите на хората и всички сме чисто голи. Слънцето до главите. И изведнъж гледаме как Аллах азза ва джал нарежда да докара джехенем. 70 000 въжета има на джехенем. На всеко въже има 70 000 мелайкета. И го дърпа я, за да го докара я пред нас. И ако някой от вас се въже, няма да има место за мене. Дано 70 000 въжета. По 70 000 на въже сметайте да видите. Това са мелайкета. Огромна сила, която ние сме нищо. Защото Джебраил алейхи салям, представете, Джебраил алейхи салям, 600 крила. Аллах таля го изпраща да унищожи народа на Лют алейхи салям. Мъж с мъж, жена с жена. И вика на Джебраил, иди и ги изрежи всички. Слиза Джебраил и казва на Лют алейхи салям, кажи на вярващите да напусне селото и никой да не се обръща назад да погледне, че щерка му е там, че майка му е там, че си... няма право да погледне. А погледна, отиде и той. Идва Джебраил алейхи салям с крайчеца на едното си крило. Изрезва ги всички и ги дига на небето догоре.
цялото село. И казва, всички до дунята са чули виковете на тия горе. В хадисите на Расулуллах ﷺ най-много на виковете на животните. След това Джабрисан ги обръща и ги пуска. Не да ги свари с ансьор додолу. Не. Пуска ги обратно и след това Аллах Таля дава да вали дъжд от камъни. Скали пада от небето и ги унищожава до един. Нема живот. Видели сте в мъртво море? Виждете в интернет. Какво живее в мъртво море? Нищо не живее. Нищо. Що? Защото е проклето от Аллах за ваджен. Най-ниската точка на земята е точно е тази точка. Едно крило. Ако разтвори всички крила Джабраил алейхиссалям, ако Аллах се намеси с неговата си сила, и ние сме трябва да викаме, по-ти ще се кланем. Ще се кланеш, защото си нищо. И ако не се свързеш с Аллах аззаваджал, ти си нищо на дунята, ти си прашинка. Аллах Таля ти е дал всичко. Мусулманин, здраве, семейство, работа, всичко имаш. И накрая Аллах Таля назва да кажеш Алхамдулиллах. Това казва Аллах Таля. Хазихи джаханнаму лати кунтум туадун. Ислауха ал-йаума бима кунтум такфурун. Затова днеска влизайте сега вътре всички. Защо? Защото вие не вервахте на дунята. Я Раби, аз си вервах, сега като идва много мусулмани. Оче, бе, аз си вервам, бе, оче. В какво верваш? Би в Аллах. Бе, ти не се кланеш на Аллах. Нямам време. Клани се на Аллах, не верваш в Аллах. Верваш, че има каямецки ден. Що крадеш? Нали утре Аллах ще те попита. Защо крадеш? Защо лъжеш? Защо пиеш алкохол? Защо ходиш без забратка? Защо? Аллах ще те пита. Как ще отговориш? И казва Аллах Таля, в този ден ще ви кажа, влизайте вътре, само заради това, защото вие знаехте истината, нарочно я покривате и се правите на кефири в джени. И най-лошото е, субханала, какво нещо от човешката уста. Заставаш пред Аллах и там немаш срам и викаш, я Раби, ама аз се кланях цял живот, я Раби, един намаз нямам пропуснат. Така ли е? Както много от хората. Беше ли на джума? Валлай билей бех. Ми джумунгел ли беше той в джума? Бе, нямаше. Има ли такива? Бол! Аллах Таля казва, Ал-йаума нахтиму аля афуахихим. Днеска ще сложа печат на техните усти. На каемецкия ден, я Раби, так печат не може да говориш. Що? Защото и там лъжеш. Хайде тук на дунята да лъжеш, не виждаш Аллах, защото той те вижда. Ама там застанал си пред Аллах да те съди и там да се правиш на мусулманин и толкова верваш, а ти никога не си бил на дунята. Казва Таля, днеска ще ви запечата устите. Отукелимуна ейдихим. И ще разговарям с вашите ръце. Ще говори ръката. Сега не. Но къде ще говори. Всичко ще говори. Земята отдолу ще говори. Какво казва Аллах Таля в Иза зулзилатил арду зилзалаха? И земята ще изкара всички нейни хабери, новини, каквото видела да става отгоре. Представете ли си? Земята ще каже, да, я Раби, той е човек на това и това место. Никой не го видя, той извърши прелюбодеяние. Земята говори. Дърветата говори. Планините ще свидетелства. Всичко е около теб ще свидетелства. За какво казва Расул Ислам? Правете те спих на ръката. Така ли? За какво вика? Защото ще говори утре на каемецкия, я Раби, той наистина правеше те спих. Затова е правил на десната ръка само Расулуллах, защото тя ще говори там. Иде да беше само ръката. В другите казва, защо се обаждате? Нали вие ще горите? Казва я, накаране да говори той, който накара всичко да говори. Кой? Аллах аззаваджал. Отешхаду арджулюхум бима кяну яксубун. Най-лошото е, че краката отдолу се обажда, казва, я Раби, наистина ръцете не лъжеят. Това е истината. Не му слушай устата. Краката отдолу се обаждат и казва, я Раби, да, наистина той ме откара там. Отидохме и правихме харам. Аллах да ни помага. Аллах да ни помага.
И въпреки това ние си мислиме, че Аллах Та'аля няма да ни види. Казва Аллах Азза ва Джал: وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ. Ако ние искаме, казва Аллах Азза ва Джал, само ще ги плесна пред очите и никога няма да видя правилния път. Така ли? Отиваш и извършваш прелюбодеяние, което е голям харам. Ля езни зани хине езни лого умин. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, когато един човек извършва прелюбодеяние, в този момент той не е мусулманин. Защо? Имана излезна от него и той прави харам и е кафир в този момент. Показва: ако искам, само ще ги плесна и никога заради този харам те няма да видя правилния път. Но вижте рахмета на Аллах Азза ва Джал. Пак те остави да дойдеш, да чуеш, да чеш: Я Рабби, никога няма да го повторя това нещо. Я Рабби, съжалявам, Я Рабби, закриляй ме, Я Рабби, дай ми, Я Рабби. Аллах ти го дава. И ето, днеска си тука. Така че, ихватът керам, шейтана е ясен наш враг. Дано това го осъзнаеме. Ще дойде, ще ти нашепва на ушото, ще дойде отвътре, ще дойде от всекъде, отгоре. За какво па трябва да се кланеш сега? Па защо па трябва да направиш това? Защо? Така е правил с всички пейгамбери, камо ли с нас? Случва се за времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям една случка. Защото сега ми е тежко и обидно, когато някой път изнасяме така лекция и много от нас не зная много велики нещица, които ги е обещал Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Излизам един ден, казва Абу Хурейра радиаллаху та'ала, днеска ще ида при Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, ще се залепе за него и откото има нужда, аз ще му помагам. Плътно днеския ден няма да правя нищо, освен с него. Когато има нужда да спечели севап. Отива при него, дава му селям, казва му: Абу Хурейра, какво правиш, как си? Казва: Я Расулуллах, ако имаш нещо нужда, може да ми кажеш на мене и аз викаш ще го направя. Днеска съм целият ден плътно с тебе, стига да не ти пречи. Казва: Абу Хурейра, аз нямам нужда. Но те искам да идеш да пазиш от тебе, искам от тебе, да идеш да ми пазиш, има место, като склад, пример както е тук цеха. Там е заградено всичко, което е от зекята. Има животни, има овце, има камили, има жито, има много неща, пълно е. Но е заградено. Отиваш, вика, и стоиш там и ще пазиш зекята. И няма да даваш на никой, освен който аз не ти го пратя. На никой. Отива Абу Хурейра радиаллаху та'ала, спокоен, както ние сме спокойни, че нашия приятел, ние сме вече приятели с него, що ще ми навреди? Така ли? Шейтана толкова сме се сближили, че са че приятели, няма ти навреди. Така ще те подхлъзне, че не се усещаш. Казва Абу Хурейра: отивам при зекята, седам и чекам да ми прати някой Расулуллах салаллаху алейхи ва салям да спечели севап. И изведнъж гледам много възрастен човек, изподран, изпокъсан, от всякъде с зорлим ходи. Идва при мен и ме поздравява и казва: по това ще сетиш, ще кажа: Абу Хурейра. Знае му името, да не го познава. Не от жителите на Медина. Погледни ме, вика, в какво състояние съм. Дай ми нещо, вика, да мога да се пребера. Да лапна нещо, каквото имаш тук, да моля ти се. Вика: ходи ли при Расулуллах салаллаху алейхи ва салям? Вика: Абу Хурейра, не ти ли е срам? С възрастен човек да го разкарва, ще отида до него, да го намеря, да го питам. Аз не мога да се върна вече до тук, ако ида до него. Така че вика: нямаш ли срам? Гледай колко с възрастен човек съм, дай ми нещо. Какво му вика Расул сам? Никога не давай на никой нищо. Обаче той и сърцето човешко като нас умекне, вика: ела беше ти дам. И отива и му дава. Още сутринта. Минава се до обед, никой няма. Пладнина се кланя, никой няма. Изведнъж нашия приятел идва още по-уморен. Идва детката пак, каза: не ти ли стигна, бе, ти не ва? Вика: бе, човек, тъмън трена, ме гледам, че нема стигна до там. Изгладнех, моля ти се, пада ми дадеш. Виж колко фурби, бе, тонове има тук, моля ти се, дай. Пак се смилва, пак му дава. И преди акшам преди да затвори, този човек пак пристига, плачейки, казва: моля се, вика: не, няма да ти дам вече. Докато не идеш и не попиташ Расулуллах салаллаху алейхи ва салям.
Казва му, Абу Хурейра, ще ти кажа нещо. Ако го изпълниш, никога до тебе няма се доближи шейтана. Ако ми дадеш, ще ти го кажа. Той му дава. Шейтан никога няма се доближи до тебе, велика награда. Това нека дадеш на джилга да се върнеш. Никога шейтан не се доближа до тебе. Дава му форми, той си тръгва. Каже ми, бе, човек, какво стана това? Учи Аллаху ла илаха иллаху ал-хайюл кайюм, ла та'хузуху синату ва ла наум. До края на аята. Аят в Коран Керим сура Бакара. Ако го изучиш сутринта, шейтан не се доближава никога от тебе. Разумем, какво вика? Винаги след фарза веднага да се учи. Преди те спиха, след те спиха, трябва да учиш аятул курси. Проблема, че знаеш ли, миджи, вика, не я знам. Ти знаеш ли, не я знам. Ти знаеш, не я знам. Кога ще я научите, бе, човек? Като станеш на 90 години, тогава ли? Като не можеш да учиш, напиши на бележка, бе, човек. И като дойде време да учиш, отваряш бележка и кажеш, аузу биllahi минеш шейтани раджим, Аллаху ла илаха иллаху ал-хайюл кайюм. Четеш същия севапен. Абу Хурейра, радостен, че знае велика награда, заключва и се прибира де ключовете на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Расулуллах го чака и му казва, Абу Хурейра, как мина деня? Вика, я Расулуллах, спокой си, вика, никой не ми прати. Ама вика, твой приятел те притеснява цял ден. Вика, я Расулуллах, знае, че Аллах Таала ще го извести. Джебраил Ислам винаги до Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Вика, ама той, вика, старец се притесни. Вика, я Расулуллах, наистина. Хвана ме жал за него, дрипав, стар, толкова, вика, беден човек. Хвана ме срам да го пращам, вика, 2-3 пъти да идва до теб, вика, и му дадох. Вика, Абу Хурейра, какво ти казах да не му даваш? Вика, я Расулуллах, ама той ми обеща нещо. Каза ми нещо и пак се прани, па му дадох. Вика, Абу Хурейра, що му даде, какво ти рече? Вика, я Расулуллах, дойде при мен, вика, Абу Хурейра, ще ти кажа нещо, като го изучиш. Шейтана никога няма се доближи до теб. А Расулуллах се смее на глас, силно, и казва велики думи. Сада как Аллаху е кезуб. Казал ти е истината, въпреки че той е най-големия лъжец. Това, вика, беше шейтана. Като получиш информация от първо лице, директно от шейтана, той никога не ходи при човек, който учи аятул курси. Аллаху ла илаха иллаху ал-хайюл кайюм. Така ли? Сега остава другата джума да се изпитаме на аятул курси. 7 дена имате. Ама само 4-5 човека, другите не гянеш. Жените съгласни ли сте? Всички на аятул курси друга цен се изпитваме. Най-великият аят. Ако искаме да изпадиме шейтана от нас, далече от нас, колко е лесно, така ли? Колко е лесно и да кажеш колко е трудно. Това е най-великият аят. Първото, което трябва да научим след сура Фатиха, дечицата ги научим на аятул курси. Най-великият аят, в който се говори само за Аллах Азза ва Джал. Така че, ихвател кирам, шейтана го разбрахме, как да се чуваме от него се разбрахме и сега остава отговора на моя въпрос.